Аз съм майката и мисля, че е момче. Аз съм бащата и мисля, че е момче. Момче. Ние сме бабата и дядото. Мислим, че ще е момче. Аз момиче. Ние сме бабата и дядото, мислим, че ще е момче. Момченце. Аз съм прадядото, мисля, че е момченце. Аз съм бабата и искам момченце да е. Аз съм лелята, мисля, че е момче. Аз съм чичото, мисля, че е момче. Аз съм прабабата и мисля, че ще е момченце. Аз съм прабабата и мисля, че ще е момиче. Аз съм прадядото, мисля, че е момче. Ние сме лелята и чичето, знаеме какво е. Няма да ви кажем. Аз съм лелята и мисля, че ще бъде момиче. Аз съм чичото, мисля, че ще е момче. Мисля, че е момче. Аз съм лелята и си мисля, че ще е момиче. Ние сме лелята и чичето и мислим, че ще е момче. Здравейте, аз съм лелята и мислим, че ще е момиче. Здрасти! Аз съм чичото и мисля, че ще е момиче. Но и каквото и да е, нека да им е живо и здраво и цял живот да радва родителите си. И също така, нека да са живи и здрави и родителите им. Поздрав от мен от Здравейте, ние сме приятелици и мислим, че аз мисля, че ще е момиче. И аз мисля, че е момче.